Хей хора! Днес отново съм тук, за да споделя с вас поредните 5 мисли, които може би никога не сте чували. От автора, който ще разберете в следващата последна част. Новите мисли определено ще ви накарат да размишлявате. Но преди да започнем, не забравяйте да се абонирате за канала и да харесате видеото, за да не пропуснете бъдещи вдъхновяващи видеа. Мисъл първа. Мъжът започва да дири ум в жена си чак след като е опитал всичко друго у нея. Да, понякога сме твърде упорити, за да осъзнаем очевидното. Може би трябва да се постараем да бъдем по-внимателни и да ценим уникалността на хората около нас. Мисъл втора. Най-празният от нашите дни е оня, в който не сме се смели нито веднъж. Животът е кратък, затова го направете забавен. Не забравяйте да се смеете и да правите това, което ви прави щастливи. Мисъл трета. Не гребенът реше главата, а времето. Времето е нещо, което не можем да възстановим. Има моменти, когато трябва да дадем шанс на времето да покаже своя път и да не се стремим да контролираме всичко. Мисъл четвърта. Никой не е по-силен от слабостите си. В нашите слабости се крие нашата сила. Нека ги приемем и използваме за свое развитие. Мисъл пета. Някои мислят, че единственото нещо, което им е нужно за да водят дискусия, е устата. Думите имат сила, но добрата дискусия изисква и способността да слушаме. Нека не забравяме това в нашия стремеж към взаимно разбирателство. В заключение, благодаря ви, че гледахте. Споделете своите мисли в коментарите и не забравяйте да натиснете палец нагоре и да се абонирате. Живейте мъдро и с усмивка!